бе! Пета част! На продължение, петата част от гледането. Митко, как се качват клипове в YouTube? Качвал съм, но забравих. Кажи ми! Моля те, Митко! При кой са той? Сейтън? Как? Знам за как. На български. Знам, има едно. Знам, чакай малко само Алекс да килни сърцето. Пред хората! Хората е сърцето на майката. Той трябва да килни монстро за втори път. И сърцето се появи. Ти пък майката. Пак ли монстро? Йоп. Той е много лош. И заспива в кош. Ето го отново. Ето го отново. Алекс ще победи ли монстро? Алекс ще победи ли монстро? Никой не знае. Ще победи ли сърцето? Стежайте ми. Разберете след паузата. Върнахме се. Алекс още би сърцето, но му спана да тъка в лайс. Кой го ланшотна? И му се падна карта, която няма да я използва. Му се спадна чъп. Хора, виждате, чупияте бомби и гърми и сърцето пак се появи. И пак имате такъв райс. Добре, аз тук разправям коста. Що таля не чуват Алекс. Найде. Сърцето пак се появи и чълп се появи. Ехо. Тук сте. Хайде! Давай! Хайде! И чуп се появи и се отиде и сърцето ще победи. Алекс, сърцето ще победи. Айзак! Отиди през сделката. Що при Сатан? Хора, ще гледаме вместо Blue Baby. Ще гледаме как Алекс убива дявола. Паят само. Алекс, ще пазнеш ли малко да ми покай Митко как се слага клип? Чакай да, искам са. Като свършим и четвъртата част. Петата. Добре, като свършим петата част. Петата епизода епично ще бъде. После Алекс ще ти пратя клиповете в канала.
Не, имам предвид моите клип, като съм качил клиповете. Не знам. Къде трябва да пише? Моят канал цъкам. Аз съм качил само 2 клипа. Не са само 2. 3 са. О, да, помняте! От Shadowcraft. Първи епизод и втори епизод и там нов... Да. И един нов, който се казва нов сървър Redstonecraft. Правих ревю на един админ, Owner. Да. Ами добре. Шока ми мог взели ми. Не, нали Алек ще се самоубива. Слагай си бомбите. Нормалните бомби се слагай. Айде, вземи чокомилка. Що не вземеш чокомилка? Дай разни. Шоколадови бомби, гледай! Това е яко! Митко, това яко ли е? Но майче шокомилка свърши. Да, шокомилка свърши. Ужас. Беше само за една стаичка. Така ли? Ще пръскаме. Да. Митко, помниш ли Георги Трифонов от нашия клас, какво прави винаги? Да, той прави някакви фалшиви оригвания, човек. Да, оригва се като някакъв педал. И мисли... казал ли си на Алекс? За Радо. Да. Каква песничка ми измисли Максимо? Измисли му някаква песничка, но не я помня, трябва да го питаме. Какво? Чакайте и сайдно. Тук съм. Алекс, ако можеш да изгледаш като с черния брат, само че да изстрелваш вместо с червени бомби, ще да си готин. Как? Той го има.